Цялото ръководство на болницата заставате зад Иван Димитров. Той продължава да си извършва служебните задължения. Той не е спирал да се извършва съдебните задължения, с изключение на първите месеци, когато беше в болнични. Оттам нататък всеки ден си е на работа. Защо заставате зад него? Заставаме като към човек, като към приятел, като към колега, защото в живота на всеки човек има тежки моменти и ние сме тук, и аз съм тук, за да покажа своето подкрепа, морална подкрепа към него. Без никаква идея и грам съмнение да се намесваме в действията на компетентните органи. Момент, че снимам глас. Не се ли смущавате вие и вашите колеги, че говорим за тежко престъпление, за убийство? Принципно самият факт е ужасяващ, както се казва, но така или иначе това е нещо, което се е случило. В живота няма дубали, няма забавени каданси, така че случването се е случило. Но многократно повтарям, че ние сме тук, за да изразим подкрепата към него, защото така или иначе, каквото да е направил, всеки човек има нуждата от някаква помощ, от някаква подкрепа, нали, в тежките моменти в живота. Цялата 29 000 лекарска колегия разбрах, че единодушно подкрепи доктор Димитров. Нямам тази информация, може би доктор Талчев и доктор Кръстев си ви казали, аз нямам такава информация. Благодаря. Доктор Кръстев, колко медици подкрепят вашия колега доктор Димитров? Значи, израза, че цяла България излезе към този момент. От всички регионални колеги ние получихме подкрепа в офиса и от централното ръководство, като централното ръководство беше призовало за подкрепа на доктор Димитров. Тук са списъците, тогава ги представихме пред прокуратурата. Цялата колегия подкрепа доктора, така ли? Споменахте цифрите 29 000, да, това е членската маса на Българския лекарски съюз. Ето го. Управителен съвет на Българския лекарски съюз. И тук са от всички регионални колеги. Единодушно го подкрепят. Благодаря. Към този момент беше рефлекс на гражданското общество и съм убеден, че всеки би постъпил по този начин. Независимо дали е прокурор, съдия. Другото е маzoхизъм или да си направиш харакири. Да станеш някой да те ликвидира. Това е рефлекс. И когато се съдят, трябва да се този, който раздава правосъдие, трябва да се постави на мястото на този. Както ние се поставяме на мястото на нашите пациенти.